Здравейте хора! В днешното видео искам да споделя с вас една идея. Тази идея ми дойде на къла, може би преди 2-3 години, но, както знаете, отнема ми доста време, за да заснема едно видео. Отнема ми доста време така да се сетя, да сложа камерата и да застана и да кажа това, което искам да кажа. Но както и да е, това няма никакво значение. Идеята е свързана с това как може една голяма група от хора да даряват благотворително, без да дават пари и без да дават нищо материално. И тази идея може да е много полезна и интересна, защото вие знаете, повечето българи са бедни, не могат да даряват пари, не могат да отделят твърде много от бюджета си за някакви неща, за някакви каузи, за благотворителност и така нататък. А това е нещо много хубаво, определена група от хора да може сама да изгражда някакви неща, да има някакви каузи. Ето, например, може би сте чували за капачки за бъдеще. Те събират капачки, с които купуват различни полезни неща в медицинската сфера, ковьози, линейки и такива неща. И това е една прекрасна инициатива, нещо, което помага на всички хора и е полезно на всички хора с здравеопазването. Мисля си, че трябва да има много такива проекти и то не задължително благотворителни, не задължително... Тоест, може да са на базата на бизнес, т.е. много хора могат да се съберат и да инвестират заедно в нещо, да направят нещо заедно, което след това да им дава дивиденти, пари или някаква друга полза. Това също може да е някаква инфраструктура, които заедно искат да построят някаква инфраструктура хората. Може да е спирка за автобус, може да е нов автобус от дадено село до друго село или град. Може да е път, може да е детска площадка, паркинг. Важно е хората сами да правят неща, сами да се организират към нещо, което го искат. Защото виждате сега, примерно в Пловдив, правят зоопарк. Този зоопарк го правят от 100 години, източват някакви пари и реално дали ние пловдивчани искаме зоопарк, никой не ни е питал. Обаче нашите пари отиват там. Нашите пари се харчат там и се загубват. Така че е добре ние хората да си измисляме цели и ние да си ги осъществяваме. Не някой да ни дава отгоре цели и да харчи нашите пари. Иначе относно капачки за бъдеще, аз харесвам тази инициатива. Хората събират капачки, рециклират, но не мога да участвам, защото, както знаете, аз събирам капачки за моите арт проекти и не мога да участвам с капачки. От друга страна пък съм пълен неудачник и бедняк и не мога да даря пари директно, но пък мога да кажа, че това е една хубава кампания и ако не я знаете, може да участвате и да се включите. Нека сега към идеята ми. Каква е идеята? Без да се инвестира пари, без хората да дават пари или каквото и да е друго материално нещо, как може да се дарява и да се печелят средства за някаква кауза? Ами това става с интернет. Представете си да имате огромна маса от хора в интернет, които следват една цел. Не случайно партиите си наемат тролове, за да пишат тук и там разни неща, защото това е огромна власт, да имаш хора, които следват някаква цел и изпълняват някакви действия в интернета. Ето, например, може би повечето от вас, които гледат, са мои абонати. И когато вие гледате моите клипове, аз получавам някакви стотинки от YouTube. Тоест, моето качване на видео е един вид цел
с която управлявам вас, моята аудитория. Но тук нямаме определена цел. Представете си, че сме 10 000 човека и искаме да направим нещо, искаме да осъществим нещо и нека направим един YouTube канал. И нека всички тези 10 000, които сме, да се абонират за този YouTube канал. Така този YouTube канал ще има 10 000 абоната. Автоматично. Нека след това този, който стои, който е организатор, така да го кажем, на каузата, защото винаги трябва да има някакъв организатор, който да движи нещата, който да говори на хората каква е целта, така нататък и така нататък, да се събират още повече хора. Този, който е организатор, създава YouTube канал и създава клипчета в този YouTube канал. Като първите клипчета са разяснителни. Те разясняват каква ни е целта на кауза, каква ни е каузата, как да я постигнем и така нататък. Освен това, в клипчетата се говори, че трябва всички тези 10 000 човека всеки ден да гледат новото видео на канала. Това много зависи от хората и от това колко искат да постигнат целта. Много е важно всички те да правят това, да гледат всяко ново клипче от канала. Всяко клипче ще бъде около 2 минути примерно. Тоест, ако 10 000 човека всеки ден гледат новото клипче на канала, този канал всеки ден задължително ще има по 10 000 гледания. И този канал много бързо ще се монетизира. 1000 гледания на българския пазар са около $1, но нека кажем, че е 1 лев. Просто е така за пример. Това значи 10 000 гледания на ден или 10 лева на ден, без никой да ги дава тези пари от участниците. Това значи по 300 лева на месец, без никой да дава нито стотинка. И да, 10 лева не са много, знам, но представете си едно видео да получи 10 000 гледания за един ден. Ами YouTube ще започне да го рекламира и на други хора. И от тях също ще се спечелят още пари. Освен това, може би ще се присъединят още повече хора към тази кауза. Няма вече да са 10 000, ами ще станат 15 000. Но нека не гледаме извън тези 10 000. Нека гледаме само тези 10 000. Тъй като трябва всеки ден да се създава ново видео на канала, а пък това е с благотворителна цел и едва ли този, който е създал канала, организатора, едва ли той всеки ден ще произвежда видеа. Нали, той може да заснеме някакви пълни тъпоти, но просто да има там нещо да се гледа. В тези първите разяснителни видеа трябва да се разясни, че трябва всеки ден да се гледа видеото, че трябва да се изгледат рекламите, които са преди видеото, че трябва цялото видео да бъде изгледано, за да може след това алгоритъма да го хване и да го разпространява. Но понеже тези 10 лева не са особено много на ден за каузата, 300 лева на месец, пак е нещо, но не е супер много. Ако е някаква голяма кауза, няма да може много бързо да се съберат парите за каузата. Тук ще се намесят рекламодателите. Това означава, че различни фирми ще си създават рекламни видеа и ще ги качват в нашия канал. И ние 10 000 човека ще гледаме техните клипчета, техните рекламни клипчета. И те ще плащат за това. Тоест веднъж ние печелим от рекламите на YouTube и втори път печелим, защото имаме спонсорирано видео, което всеки ден трябва да гледаме. Не знам на каква цена вървят спонсорираните видеа, но те със сигурност са по-скъпи, отколкото рекламите, които показва YouTube преди всяко видео. Освен това, в тази ситуация всички печелят. Ето, например, ние, гледайки видеята,
така трупаме средства за нашата кауза. От друга страна, дадена фирма си прави видео и така се рекламира на нас 10 000 човека. Тоест те са сигурни, че 10 000 човека ще видят тяхното видео, тяхната реклама. Освен това, фирмите ще искат много повече да рекламират при нас, отколкото при един обикновен ютубър. Защото когато тези фирми рекламират при нас и ние ги видим, ние ще осъзнаем, че тези фирми дават пряко пари за нашия проект, за нашата кауза. Ние ще знаем, че те директно спонсорират това чрез тяхното клипче. И така, ние когато отидем в магазина, примерно сме гледали преди това клипче на вафли и видим 3 марки вафли и ще си кажем, тая марка нас ни подкрепя нашата кауза. Що да не си купя точно от тази вафла, вместо от другата, която ни показа нашата кауза. Така че, вероятността ние наистина да гледаме техните реклами и да ги възприемем е много по-голяма, отколкото те да рекламират на някой влогър. Защото на някой влогър, примерно, като каже, за нашия спонсор, и ние цъкваме по-напред и прескачаме спонсора. Като ние тук ще гледаме. Ние тук трябва да гледаме, за да си направим паричките за каузата. И гледайки, виждаме кой спонсорира, кой ни помага на нас, като фирма. И това е една симбиоза. Това е взаимна помощ. И така може да се съберат повече средства. Освен това, едно такова видео, като бъде изгледано от 10 000 човека, след това може да бъде изгледано от още много хора, защото алгоритъмът ще започне да го разпространява като популярно, защото 10 000 човека на ден не е малко. Освен това, с времето в канала ще се натрупят много видеа. И съответно, ние можем не само да изгледаме дневното видео, което е качено, а и да се върнем назад да изгледаме някое по-старо и по този начин да удвоим печалбата. Вместо 10 лева на ден да станат 20 лева на ден. И същото нещо може да бъде приложено в Instagram, в Facebook, в уебсайт. Уебсайт, който да направим. И в уебсайта ще има реклами. Освен това, статиите, които са написани в уебсайта, ще бъдат на български фирми, които са си платили да напишат статия в нашия сайт, където четат 10 000 човека. Вижте колко е простичко. Всеки един от тези 10 000 човека всяка сутрин си пуска компютъра и гледа новото видео в YouTube. След това гледа новата публикация в нашата страница в Facebook, харесва я, споделя я. След това отваря Instagram, отваря нашата страница, харесва новата публикация. След това отива в нашия уебсайт, където прочита новата публикация, дадена от някоя фирма. И това е. За 5 минути всички тези 10 000 човека трябва да свършат тая работа. Простичко е, обаче знам, че много хора ще пропуснат. Много хора ще забравят. Много хора няма да са достатъчно мотивирани, ще отложат. И затова, може би, тази система няма да работи. Но това е ваш избор. Това го избирате вие. Ако наистина сте 10 000 човека, които сте сплотени и които искате да направите дадена кауза, вие ще го направите. Нищо не може да ви спре. Всяка една публикация в тези социални мрежи и сайта ще бъде заплатена и написана и направена и създадена от дадена фирма. Тези 10 000 човека просто трябва да консумират това съдържание. Ами това беше видеото за днес. Исках с това видео да ви покажа, че ние хората в интернет, ако се обединяваме в дадени каузи, можем да имаме определена власт. Защото представете си тези 10 000 човека
да харесат нещо или да не го харесат, да напишат хубав или лош коментар. Те могат да променят бъдещето на тази публикация или на продукта, който се показва, или на мнението, което се изразява. Тоест не е само за пари, възможно е дори да променя общественото мнение. Една такава група от хора, които обслужват един общ интерес. Не случайно партиите наемат тролове, защото това е власт и това е сила. А ние, обикновените хора, сме единични. Единични сме в интернет и само се джавкаме един друг. Не се обединяваме в кауза и не използваме тази сила. Това беше видеото за днес. Надявам се да разсъждавате по този въпрос. Иначе много хора сега ще кажат, ама ти сега искаш да си направиш YouTube канал и 10 000 човека да дойдат да ти кликат и така нататък. Не, аз не искам да участвам в това нещо като предводител или така нататък. Нямам време, нямам и тия качества да бъда предводител на някаква кауза. Но ако има някаква хубава кауза, ако някой от вас измисли хубава кауза, може аз да участвам в нея, да я подкрепя, да гледам всеки ден клипчетата, които се качват. Примерно. Въпросът е да е някаква хубава кауза. Довиждане, до следващия път.